Изядраната ябълка е книга с истории, притчи, легенди, митове и балади от българския автор Митко Новков. Тук ще се срещнете с трима учители, които не могат да постигнат съгласие помежду си и непрекъснато се карат. А също и на историите прикрепени към техните раздори, които или подчертават някои от мненията на учителите, или мнението на главния герой управителят, или пък опровергават всички тях. Като всички истории имат универсален характер. Авторът на книгата Митко Новков е доктор на Факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет свети Климент Охрицки. Автор на 6 книги на множество публикации в всекидневния и специализирания културен печат и носител на няколко национални награди. А книгата му изядената ябълка, както казва Светлозар Желев, е забавно и замислящо, богато на смисли и мисли повествование, едновременно четивно и увличащо.